Здравейте, приятели на Родопите! Днеска ще си говорим за едно село, историята на което, ако можем да го опишем и да го филмираме, доста от сериалите, които често гледаме по нашата телевизия, биха им завидели. Едно село с доста млада история. История по-млада от съседните нему села, но пък с много бурна история. Село Кутела. Село Кутела е отдалечено на 8 км на северозапад от Славейно, на 7 км от курортната местност Хайдушки поляни, 14 км от село Манастир, 102 км от Пловдив, 23 км от Смолен, 83 км от Кърджали. Къщите на селото са накацали по южните спускове на високия връх Свети Иван, или както още го наричат Коробанери. През долния му край протича река Малка Арда, която извира от Момина вода и прибира водите на Равнищенския, Фандъкдере, Гайдарския, Борунския, Мразливия, Моминския, Бухлювския дол. На скатовете между тези долове и реката е построено село Кутела. Само част от къщите на Апостоловата, Сираковската, Караджовата и Пашовската махала са разположени на лаките и близките спускове на реката. Разстоянието от най-долната югоизточна Апостолова къща до най-горната северозападна Инжовата махала е от 3-4 км. То е едно от най-дългите и разпръснати села в Родопите. Селото има южно изложение, дели се на три дяла – долен, среден и горен кутел. Долният кутел се простира между реката Равнищенския и Гайдарския дол, средният кутел между Гайдарския и Кръстювския дол, а горният кутел между Борунския и Янчевския дол. Южното изложение на селото и околните местности благоприятствали за развитието на богата тревна растителност, която в далечно минало е ползвана от имарецките и юрушките стада. Едно време нямахме, деца вика, чини, това ми е лъжицата, това е овчарска лъжица, което се храни чубанина, изправя я, нахранва се, изчиства я с трева, защото няма вода, сгъва я и в джобата. Заселването на Кутела. Над горния кутел в местността селището още личат грамадните камъни от колибите и заслоните на юруците, които намирали тук много добри условия за лятна паша. Пасли стадата по цялата кутелска земя, а вечер ги прибирали в кошарите и ятаците край селището. Когато да кърмят стадата, спущали ги към реката в средния кутел. Над реката има камениста чука с длъбнатина, наречена Кутел. В Кутела камениста чука с длъбнатина слагали едра сол, щуквали я с дървени токмаци, обърквали я с брашно и кърмили стадата. Зажеднелите овце спущали под чуката в лъката, където се напивали в реката. Накърмените отолени от жажата овце налягали по лъките, която и до днес се нарича Юрушката лъка. От Кутела на каменистата чука е произлязло първоначално името на местността, а после при заселването и името на самото село. Първо селото са идвали, тук е било колиби. И имало камък. Там са чукали соли за овцете и са кърмили овцете. Тук в колибите би са седели овцете и оттам почва името на селото. Кутела. От този кутел, дето са чукали солта за овцете. И след това тук веизивци са първо, са се преселили, дошли са тук и почнали селото така от колиби. И тук имало 2-3 къщи, садуковските, мохаметовските къщи и кринтовските къщи. Те са край реката. След провеждането на акцията за помохамеданчването в Средните Родопи през 1668 година, приелите исляма виевци от селото на Илиндене се преместили в сегашното село, което нарекли Кършил. Към тях се присъединили изверените кутловци от махалата и Кутлово, днешно Славейно. Придошли и други заселници от Среднородопието. Заселниците се увеличавали от година на година. Мерията за овцете и едрия добитък била малка, а нивите и ливадите не задоволявали нуждите на населението. То обърнало поглед към земята на север от планинския хребет Света Неделя, Чепилов гроб и Илинденя.
където се намирала обширна паша за овцете и едрия добитък, хубави родовити места за ниви и ливади, но земята била чужда. Между равнищенския и гайдарския дол тя била на Кутлов, която изкупили върбинските аги, а тая на средния и горния Кутел първоначално била на върбинция, а в последствие повечето от нея по наследство и прекупуване станала владение на един от големите и богати аги в Лъджа – Баните. Кършелийци, виевци, изкупили и завладели цялата кутелска земя и в нея си подредили ниви, ливади, хармани, а край тях построили колиби и чифлици, в които зимно време отглеждали овце. Най-известна и голяма била колибата на прадядото на Исаеви и Глухови, построена на местото на сегашната къща на Зеленко Глухов. През зимата стопанинът отглеждал в голямото си стадо в колибата. Била тежка и снеговита зима. Овцете изяли цялата зимна нагода, даже и вълната от телата и измрели. Сред измрялото стадо намерили трупа на обесилия се стопанин. В устоето, където Момински дол се влива в мразливия, мястото и до днес се нарича Бърнелото. Тук кършалиецът Бърно Кисьовски от гращата имал тепавица за тупане на хаби и голяма колиба овчарник. Бърно бил жесток каптилин, но и представителен. Имал голямо стадо, което зимно време отглеждал в колибата. Някогашният жител на Кутела Хасан Минчев разказва преданието, че една година през 18 век овцете на Бърно се разболели. Тогава имало поверие, че ако болните овце се накърмят с пепелото изгорено тяло на дете и млада жена, смесено с брашно и сол, оздравявали. Бърно Кисьовски привлякал за жена едно красиво русокосо момиче от Рупчовския край, Дреново или Журково. Довел го с Кришом в овчарника, облюбил го за жена, след като задоволил своите животински страсти, съсякал го на 4 парчета, изгорил тялото и накърмил овцете, но стадото продължавало да измира. Жестоката постъпка на Бърно се предава от поколение на поколение и се пее песен за него. Заплакала е женом стара планина, попитала е женом Пирин планина. О, ти ми плачеш, Жано, стара планино, как да не плачеш, Жаном Пирин планино. Ката година, Жаном, по 2 билюка, сая година, Жаном, 9 билюка. Опасаха ми, Жаном, трева зелена, изпиха ми, Жаном, вода студена. Изсекоха ми, Жаном, младата гора, изгазиха ми, Жаном, сухо сухаре. Вред дано идат, Жаном, идат и дойдат. Бърно кехея, Жаном, дано не дойде. Че ми изведе, Жаном, брусе девойка, та я облюби, Жаном, за първо либе. Че разсече, Жаном, 4 черека. Че изгори, Жаном, на ситна пепел, та си накорми, Жаном, сивото стадо. Бърно проявил и друга жестокост. Под връх Курбанери кършелийци имали мандра. Основите на мандрата още се личат. В нея били овцете на Бърно и на баща му. Бащата бил мандърджи, а синът един от овчарите. Вкарали овцете в кошарата и почнали доенето. Бащата и синът доели един до друг. Двамата се скарали, Бърно извадил големия си овчарски нож и го забил през носа в лицето на баща си. Изскочили му и двете очи, после го доубил. Отишъл в гращата при мащехата майка и казал: Майо, комити хванаха таткота, поръчаха да ми дадеш всичките нанизи да го откупя. Мащехата му дала 3 наниза с златни лири, които скрил под камък при мандрата. Сметал да избяга във вътрешността, но заптии го изпреварили, оковали го във вериги, дълго лежал в пловдивския затвор. Други кършалийци, виевци, които си направили колиби в долния Кутел, били и бащата и чичето на братя Сиракови. Те помолили своя приятел от Карлуково да им отстъпи безплатно част от имотите в долния Кутел, да си направят колиби за овцете, козите и едрия добитък. Макар и беден, дядо Витан отстъпил за аратличество, побратимство, даром своя имот, който се намирал край реката и до днес се нарича Витановското. Една част от него била Дива, а по-голямата Букова и Дъбова гора. Двамата братя изсекли гората, изкоренили дънерите, подредили голям имот, който засели с картофи, ръж, ечемик и овес. Братята схванали, че мястото в долния Кутел
е по-топло и родовито, отколкото имотите им в Кършил, Виево. Затова около 1830-1840 година станали първите заселници в новото село Кутела.